Здравейте, колеги! В рамките на това видео ще прегледаме накратко работата с библиографския справочен мениджър Zotero, която би ви била от полза при изготвянето на дипломна или курсова работа към катедра генетика в биологически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Преди да започнем с самия софтуерен продукт Zotero, ще се запознаем с основните изисквания за изготвяне на дипломна или курсова работа. Всяко едно издание от този тип започва с стандартна титулна страница, като образец вие може да намерите в съответно страницата на нашия факултет, като може да използвате линковете, които са дадени за колегите, завършващи с защита на дипломна работа от предходни години. Както забелязвате, ето тук е предоставен линк за образец на заглавна страница. След свалянето и отварянето на въпросния образец, вие ще видите една типична стартова страница за подобен труд, като, разбира се, според зависи от това какво е вашето задание, вие следва да изберете дали искате да представите дипломна или курсова работа. Както виждате, представено е и указание как трябва да бъде попълнена въпросната страница и какво трябва да бъде поставено на местата, маркирани тук с многоточие. Също така има и общи изисквания относно оформлението на дипломната и курсовата работа. Те са шрифт Times New Roman, размер 12 точки, двустранно подравнен текст, т.е. опцията Justified, разредка или разстояние между редовете от 1,5 и стандартните размери на страницата от А4 с дадените тук полета. Горе-долу и дясно 2 см и вляво 2,5 см. Като на последно място, разбира се, трябва да отбележим и примерния стил за цитиране на използваните източници и литература. В рамките на катедра генетика ние сме се спряли като избор на стила Ванкувър, който е изключително широко използван за подобни цели по света. Разбира се, ако случайно вие изработвате вашата работа в рамките на някоя друга катедра, следва да се обърнете към вашия ръководител, за да бъдете запознати с конкретните изисквания на съответното звено. В случай, че изпитвате любопитство какво точно представлява стила Ванкувър и какви са неговите особености, бих ви препоръчал да погледнете ето тази презентация, използвайки линка, представен тук, която ще ви отведе до една презентация на Imperial College London, където е описан съответно стилът Ванкувър. Това, което е важното за вас, са ето вариантите как могат да изглеждат цитираните източници в текста. Както виждате, те се изброяват под формата на числа. Всяко от тях може да бъде представено или като горен индекс, или да бъде дадено в скоби, в зависимост от съответните предпочитания, и тук е съответно демонстрирано и какво се случва, когато се цитират повече от един източници, било то с последователни, било то с съответно непоследователни номера. Разбира се, другото нещо, което вие трябва да спазвате, е начина, по който източниците се посочват в съответно графата използвана литература. Както виждате, стила Ванкувър поддържа доста разнообразни описания относно това как трябва да бъдат цитирани различните типове трудове, от които вие може да черпите информация. За да може тази съответно процедура да протече по възможно най-прост и безболезнен за вас начин, е изключително препоръчително вие да използвате специализиран софтуер, който автоматично да извърши форматирането и поставянето на използваната литература по съответно изискуемия начин. Днес ще се запознаем именно с една такава програма с свободен код, а това е софтуерът Zotero. Като първа стъпка ще започнем с съответно свалянето и инсталирането на Zotero. За тази цел просто изберете, съответно влезте в Google, напишете Zotero, намерете страницата на продукта и просто свалете версията,
която е необходима за използваната от вас операционна система. Освен демонстрацията, която ще направим в конкретния случай, използвайки Windows, Zotero има версии и за Linux, и за Mac OS. След свалянето на файла го стартираме и извършваме инсталацията по стандартен начин за избраната от нас и използвана операционна система. Избираме опцията за стандартна инсталация, при която Zotero ще бъде инсталиран с типичните настройки по подразбиране. И след приключване на инсталацията следва да инсталираме един допълнителен плагин, който да бъде съответно връзка между нашия браузър и инсталираният софтуер Zotero. За целта, както виждате, аз използвам като основен браузър Firefox, но разбира се има версии както и за Google Chrome, така и за Microsoft Edge. Така че просто инсталирайте съответния плагин, който отговаря на предпочитания от вас браузър. След инсталирането на плагина ние сме вече готови за стартиране на програмата. Както виждате, съответно на вашия десктоп ще се появи иконка на софтуера Zotero, която вие може да стартирате по стандартен начин, при което ще се отвори съответния менеджер за цитати. Първата ни работа би била ние да изготвиме съответно нова библиотека или нова колекция, което ще ни помогне съответно да подготвим избраните от нас цитати и да ги поддържаме също така организирани в зависимост от конкретния проект, върху който работим в даден момент. За пример ще наименувам папката по начина курсова работа, предполагайки, че нашата цел е да изготвим съответно курсова работа. След това, разбира се, изготвянето на курсовата работа тече по стандартен начин, като ние съответно прибавяме избрания и създаден от нас текст. В случая в ролята на примерен текст просто съм съответно копирал абстракта на една произволно избрана публикация и след това на съответните места ние трябва да посочим използваните от нас литературни източници. Нека приемем, че ние сме намерили ето тези 3 статии и съответно искаме да цитираме тях в рамките на нашата работа. Първото нещо, което трябва да направим е съответно да прибавим тези статии към Zotero в изградената от нас колекция. За това нещо съществуват няколко начина. Можем като за начало да използваме DOI номера на съответната публикация, като просто го копираме и след това прибавиме ръчно, както виждате от Zotero, използвайки съответния идентификатор. Както виждате, ето статията вече се появи тук в нашата папка курсова работа. Разбира се, има и други варианти за прибавяне на статия към съответно нашата колекция в Zotero и може би най-лесният и удобен от тези варианти е използването на плагина, който ние инсталирахме преди малко.
За тази цел, както виждате, просто се възползваме от разширението на Zotero, което инсталирахме. И както виждате, съответно то ни предлага да запазиме избраната от нас страница автоматично към съответно нашата графа курсова работа. В случая бихме могли да влеземе директно в статията, където се намира тя от съответното списание, да стартираме въпросното разширение и както виждате в този момент съответно референцията ще се появи заедно с PubMed Central Link и също така връзка към съответния PDF файл. Това е нещото, което на нас ни трябва. И виждате, ето тук съответно ние имаме необходимата пълна информация. Ако нещо по съответните полета тук, което е автоматично прибавено през програмата, не ни харесва, разбира се, то винаги подлежи на ръчна редакция, така че да бъде изобразено по желания от нас начин. Сега съответно ще прибавя и третата статия. Като за целта отново ще използваме плагина на Zotero. Както забелязвате, в случая няма да бъде прибавен PDF файла, тъй като съответно ние нямаме достъп до него, защото съответното използвано списание от Springer е платено. От тук нататък ние вече можем да започнем да използваме съответните цитати. Как става това нещо? Изключително просто влизаме в избрания от нас текстов редактор, като освен с популярния пакет Microsoft Office и съответно с продукта Word, разбира се, Zotero може да работи и с свободните алтернативи като OpenOffice или LibreOffice. Така че имате голям избор за предпочитан текстов редактор. Приемайки, че ние използваме Word, до който вие имате право на безплатен достъп като студенти на Софийския университет, примерно решаваме, че искаме да поставим цитат на тази позиция в текста. Както виждате, след инсталирането на Zotero, съответно се появява нова отметка отгоре, която е именувана по същия начин, както тази програма, която ни позволява ние да прибавяме съответно интересуващите ни цитати. Разбира се, при по-нови версии на Word е напълно възможно да имаме леки разлики в визуалния изглед на тези отметки, но тяхната функционална същност е идентична. Нека да кажем, че ние искаме да прибавиме съответно някакъв цитат. При първоначалното стартиране, това, което ще направи Zotero е да ни попита в какъв стил искаме да бъдат изобразявани нашите цитати. Както се разбрахме, съответно в катедрата по генетика като стандартен стил за цитиране сме избрали стила на Ванкувър. Ако, разбира се, вие подготвяте вашия труд за защита пред някоя друга катедра, следва да използвате препоръките, които колегите ще ви дадат. В нашия случай ние избираме Ванкувър. И съответно от тук ние можем да избереме това нещо, което искаме да цитираме. Можете да започнете да набирате с кратко думи от заглавието или от авторите на съответно цитата, който искате да поставите, а можете и от ето този падащ списък тук да дадете към класическия вид на програмата и просто да изберете статията от ето този списък. Да предположим, че искаме първо да цитираме ето тази публикация. Избираме я и просто поставяме ОК. Както виждате, съобразно стила на Ванкувър се появява въпросният цитат, означен с цифрата 1. Нека да приемем, че в края на следващото изречение ние искаме да поставим същия цитат. Тогава отново повтаряме процедурата. Както виждате, отново се появява същата цифра. Нека да решим да поставим съответно втори източник.
За целта ще цитираме примерно първата публикация. И както виждате, тя съответно придобива номер 2. Разбира се, интересно би било да видим как тези публикации се появяват в съответно списъка с използваната литература. За тази цел отиваме в края на нашия текст и даваме командата съответно да бъде прибавена библиография. И както виждате, ето тук се появяват съответно двете използвани от нас статии, които са форматирани по избрания от нас стил на Ванкувър. Нека да приемем, че след време ние трябва да извършим редакция. Тоест, след консултация с нашия ръководител, на нас ни е казано или ние самите откриваме нова статия, която искаме да цитираме някъде съвсем в началото. Както сами се досещате, ако съответно номерираме цитатите ръчно, това означава да промениме номерата на всички цитати, които са въведени след появата на тази нова статия. За щастие, когато използваме менеджер за цитати, подобен на Zotero, това нещо не е необходимо. Просто идваме на съответната позиция, прибавяме желания от нас цитат и както виждате, номерацията на всички цитати бива редактирана по съответният начин. И разбира се, се получава съответно и редактиране на източниците в използвания списък с цитатите в края на нашия файл. Примерно, разбира се, ние под някаква форма можем да решиме и да изтриеме части от текста. И в момента, в който изтриеме, виждате номер 2 от нашите цитати изчезна. Това, което можем да направим е просто да дадеме съответно, както виждате тук, рефреш. И след рефрешването виждате, че и номерата по съответния начин биват променени, така че да отразяват новата действителност в съответно нашият файл. Друг вариант, който може да ни се наложи да използваме, е цитирането на повече от един литературен източник едновременно. Можем ли да направим такова нещо? Разбира се, че да. За този случай ние отново можем да прибавим цитати. Но, както виждате, в този случай трябва да използваме опцията Multiple Sources. В момента, в който използваме опцията Multiple Sources, тук ние можем да прибавяме повече от една статия. В случая ние ще прибавим директно и трите използвани от нас статии и както забелязвате с ето тези две стрелки нагоре и надолу ние можем да променяме техния ред. В момента в библиографията това нещо ще излезе под номер 1, тази ще бъде номер 2, а тази ще бъде номер 3. Нека да решим, че статията, която е за Recent Advances in Genome Editing, искаме да се появява първа, тогава ние просто я преместваме най-отгоре. След това цъкаме ОК. И както виждате, ето тук съответно се появиха номерата подредени по зададения от нас начин. С това представянето на най-простите и основни способности на софтуера Zotero завършва. Това, което мога да ви препоръчам е, ако имате по-задълбочен интерес към пълните му възможности, да прегледате някое от многобройните видеа налични в YouTube, посветени на тази програма. Също така, разбира се, може да ви се наложи и да използвате стил различен от Ванкувър, или в даден момент, съответно, под ваше вътрешно давление или съответно съвет от страна на вашия ръководител, да бъде изискано да смените стила на използваните цитати. Това, разбира се, може да се случи автоматично, както виждате на Document Preferences, може да дойдете тук и можете да изберете произволен друг стил. За момента ще избера един от стиловете на Чикаго, които съответно съдържат автор и дата. Избираме ОК и както виждате, ето цитатите ни съответно биват променени според зададените нови изисквания. По този начин Zotero може да ни помогне ние лесно да поддържаме нашите референции в един
удобен и гъвкав вид, така че с лекота да ги променяме спрямо и съответните изисквания за труда, който ние изготвяме. Това, което искам да добавя, разбира се, че е с Zotero, особено в случаите, когато използваме някаква информация от даден сайт, примерно в рамките на курсова работа, ние може да цитираме и съответния сайт, не е задължително да цитираме само и единствено статии. За целта нека да приемеме, че искаме поради някаква причина да цитираме сайта на биологически факултет. Това може да бъде извършено, като отново стартираме разширението на Zotero. Както виждате, то ще изгради съответно отметка за въпросния сайт, която в последствие ние можем да дойдем и да прибавиме по абсолютно същия начин, по който прибавяме съответно и публикация. Както виждате, начина по който се цитират сайтове в съответния стил изглежда съответно малко по-различен и поради това и форматирането и техния външен вид е леко по-различен. Това, което виждаме тук, е наименованието на съответната страница, нейния пълен адрес, както и нещо, което е изключително важно. Това е точната дата, на която е извършена съответната справка към дадената страница. Което е особено важно при използването на интернет ресурсите, тъй като, както се досещате, съответно тяхното съдържание може да бъде променяно в някои случаи доста бързо и без предварително предупреждение. Разбира се, ще си позволя да върна отново към Vancouver стила, за да видите как би трябвало да изглежда цитирането в него. Ето тук, съответно използвания сайт ще дойде под номер 4 и виждате тук, той ще бъде съответно коректно описан като интернет сайт. С това нашето видео за запознанство с основните възможности на софтуера Zotero завършва, а тези от вас, които изпитват интерес към темата или искат да научат нещо повече и за други подобни софтуерни продукти, съответно бих им препоръчал да се запознаят с менеджера на референции Mendeley, който върши горе-долу същата работа спрямо тази на Zotero, но изисква регистрация и съответно акаунт. И също така бихте могли и да се запознаете с изключително добрата, за съжаление, комерциална програма EndNote, която предполага инвестиране на средства от ваша страна. Разбира се, когато се касае за сравнително по-кратък проект, като примерно една курсова работа, вие бихте могли да свалите EndNote и да го опитате в демо режим в рамките на, мисля, че около месец, напълно безплатно с пълна функционалност, което в общия случай е достатъчно време, за да завършите вашия проект. И за Mendeley, и за EndNote, разбира се, има също така голяма бройка видеа в YouTube, където при интерес можете да проверите за основните стъпки за работа с въпросните продукти. Благодаря ви за вниманието и разбира се, ако имате каквито и да било въпроси, бихте могли без проблеми да се свържете с мен или с вашите ръководители за допълнителни консултации.